Какво става хора, за който беги тук е до май на 80, беги батката. Айде. Я. Това ми е първият клип по канала. The Fire Pro. Нали. Ей, давай. Не дей! Ай сега, ще летиш повече умбо, Джони, ще остави. Други епизод. Добре. Ще е проектът за Тен сезон първи и ще направим някакво. Да. Тен Fire. Да. Аз си правя тези инструменти, ама са една кирка, защото... Дай сега малко ще посървиваме около епизода поне 30. Сезона по-скоро. Не, епизода. Ще правим поне 2-3 сезона. И ще почнем друга нова поредица, която ще е друга, с друго име и тогава ще измислим някакво друго име, което... Да. И как ли се казва Survival? Ще видим. Как? Ами утре Survival. Що? Ще бъде яко име. Айде, давай. Аз тук копам, аз пиша. Чакай да си направя меч, кирка. Де си прави? Направи си една кирка, няма смисъл. Направи си една кирка, няма смисъл никакъв. Защото така си хъбиш дървото. Така е по-добре. Ай, идвам с кирка. Не съм служила. Аз мисля тук да ни къщата се сега. Ти направи пусти блок нагоре. Добре, че направих лопата за тази мисия. Опа, не съм, но има материалите. Лопата. Мога да направя това каменна кирка. Аз ще я направя. Аз се правих инструменти направо. Аз си махам всички букути, защото им трябва за сега. Имам вълна, което е добре. Аз тук намерих една кокошка, ще отрепа май, ако намеря да е. Айде. Още. Къде убил? Това било. Аз тук правя много опче нагоре на пещерата ни, къде ще живеем. Да. Аз тук ще бия за кокошка. Трябва да намерим пажина. Сега да си направя един каменен меч и мисля каменна брадва. Аз имам да Меч, гледам. кирка, брадва и камен и дървена лопата. Готов съм. И хора, ако се чудите какъв текчър пака, ще ви сложа линк в описанието за текчър пака с 100 спинер. Да. Добре, сега продължаваме. Ами не знам да Fire Pro дали има това текчър пак. Нямам. Абе къде е пещерата, бе? Оближи си към. Тук е една мъничка пещеричка. Или не, аз ще отивам за дърво. Аз ще търся храна. Защото аз намалях храна. Аз ще обирам доста дърво. Сега. Напи си камена. И да съжалявам, че малко който си не се чува. Какво? Той е в Fire Pro. Малко не се чува. Микрофон. Ама, сега, нали, почвам да ударям кокошките и умря. Аз па изчезна. Вау. Изчезна. Ето видях една крава, ама някъде изчезна. Тя сигурно ми е изчезна пред очите. Тук е една планина. Път съм тук. Аз тук убивам прасета за храна. Това съм. Сега. Съби няма дърво. Аз намерих минус да намеря малко айрон. Или пол поне.
сега Аз тук ще събера един стак и отработвам друго. Ако се мързи. Малко не се чуваш до фарбро. Кол. Айде, добре се чуваш сега. Не знам. Май трябва да говориш по-силно. Мостен. Или ми да по-близо до микрофона си. Да. Аз ще да си слагам ръката до това микрофона. И за това май. Да, за това да получава това май. Ама, на мен ми отзад микрофона. За звука. И, нали, трябва да слагам ръката, защото аз така игра Майнкрафт. И това не се чувам добре, сигурно. Като ли ръката ще слагам до това. Ето, Аз вече не събрах един стак дърво. Шест ми не стигат до един стак. И събери по един стак. Аз тук намерих кол, който ще ни е полезен, според мен. Пак ще чуеш някак си така тихичко. Не знам. Нямам микрофон, трябва да си купувам микрофон и върху припачката ги. Как? Тук има много комари. Аз много мразя комарите. Здраве, ако сутринта пиете кафенци. Си пиш, че си малък. И аз съм малък, ама... Дали ще събера доста абонати? Аз също сигурно, ако снимаш много, ще снимам много. Поне 2 клипа на ден. Ай, сега ще отработя и ще кажа колко за дърво имам. Аз сега имам почти не стак така, Аз съм на покет, мога да правя това на компютъра, ама не искам. Мой покет ми беше много клипа с кой игра. Знаеш колко си имам? 4 стаки и 13. Ого, това е доста дърво. Това май ще ми стигне. И няма още много ключове, защото не е оригинален профил. По-добре или да чувам много добре? Много зле. Чувам ли се добре или не се чувам? По-лошо, както се чуваше. Значи, Аз само... знаеш, ти се приключваш с микрофона. Знаеш ли, имаш една... Това... Дупчета и това ти е микрофона. Да, аз само си слагам точно ръката. Там е точно. Аз съм на таблет и не си го закривам. Мен е трудно, ма... Сега чува не са добре. Да, сега се чуеш много добре. Защото ръката, нали, сега не ми до това. О, става нож, и аз съм на 2 сърца. Къде си, за да ти помогна? Телепорт, аз ще телепортна до теб. Сори, че читвам, но... Оп, къде си ти, бе? Бай, знам къде си. Това ще липна. Но са много кола, ако те намеря... Идвам. Овца. Бързо се прибираме. Аз това ще кажа. Аз отивам сега към това. Айде, аз имам кол, бързо. Айде, идвай да се крием. Бързо идвай. Ами аз нямам такова. Чакай да вземем Warbench. Аз съм с най-голямата скорост. Закрой го с един камък. Да ни дойде някакъв израз да ни изнасили. Аре, помощ! Да един камък. Не е мудре. За 100%. Взех Warbench. Да, точно. Мисля тук да направя 2 честа за сега. Напред. Пайса! А ти се сложи, вау. Сложи малко кол да се прави това. Ти колко вълна имаш? 1. И аз имам 1.
да сложим моите паржоли. Чакай малко да се вместя. О, Ще намести хубаво. чай другата пържола. Аз пък да се намести хубаво. Сега ви къде? Не, чувам ли са хубаво? Да, горе-долу. Горе-долу. Ама сега да, нали? Мисля да направиш и това честно така. Да, те ще е по-добре. Аз ще правя 2 часа, защото след 15 минути имам максимум. Така с колко камък имам. Но, Ако искаш, пускай там. аз малко ще разширявам къщата ми. Аз имам камък само. Та чувам ли се добре? Тебе на мен ми трябва за нещо друго. Чувам ли се добре? Да, бе, сега се чуеш доста по-добре. Защото ръката не ми е до това микрофончето, за това. Защото просто да е до микрофона. Да, и знаеш колко прече? И сега не се чувам добре. Понякога даже. Сега. Имаме още една печка. Да, тя ако искаш. Искаш ли така да сложим леглата? Ще е много яко, нали? Не правим още на купче. Аз ще чуеш и мана дърта. И хора, другия път, но във втория епизод, това няма да съм се преща пак, защото много грозно ми седи. Всичко ми е толкова грозно. Че няма да казвам колко грозно седи. Добре. Аз още няма. Имаме и третата печка. Сложи още една поне да е така по-добре. Ако имаш камък. Ето тук можем да сложим леглата и от другата страна да сложим нещо като вода. Или не знам. Там да не е тема, може. Тук е 100% трябва да са леглата. Да. Може да се правим горе първо. Здраво. Айде я! Чакай. Черното дърво как яко ми изглежда. Това мисля, че ще е това тъмнела. Ще стават тия дървени кралци, бе, ба. Да, другия епизод може да се разви повече. Може да станем full iron. Но няма много да прикаляваме. Съзнай. Много няма да се развиваме, защото така няма да е много интересно и ще са по-малко. Интересно ще е, когато се правим на видеоклип. Това оцеляване. Да. Сега сложи един тъджен. Аз питам. Ама, виж. Значи нямам кол. Сега ще правя втора част, защото... И аз всеки ден ще имаме по един епизод на ден. Или по два. Аз ще снимам по два епизода част, защото... Не да е по-го. Повече, колкото повече клип, по-добре за нас. Да. Аз ще спра сега този клип. И... Чакай, само да кажем с Богом на хората е лодка. Аз ще направя втора част, ако искаш ще направи. Чакай настройки. Да, защото ме вече ме почти 15, аз няма да таком. Чай, че влезна. И да го направим да се виждаме всички. Не, още. Хора, айде, чао, това е първата част, другата втора. И на първия епизод. Да. И на втория епизод, това 2 части може. Ако не се играе повече. Да. Бай-бай, хора. Лайкнете се, subscribe и до скоро.